Популярната сентенция, че Европа започва там, където свършва бозата, е изцяло валидна и за халвата. Думата халва е от арабски происход и произлиза от хулу, което означава нещо сладко, сладкиш. Халвата е намерила своето място и в някои религиозни обичаи. В Турция и Иран тя традиционно присъства в погребалните ритуали. Иначе казано, ако някъде там чуете пожеланието да ти приготвят халва, не се радвайте. В някои части на Индия пък сладкият деликатес е задължителен на сватбените гощавки. В Шри-Ланка тя е част от новогодишните празници през април. У нас ритуалното и присъствие на трапезата е свързано с празника сирни заговезни. Ако насън ядете халва, ще се радвате на благополучие. Ако видите друг да яде халва, ще се облажите от неговите успехи. Ако халвата е сусамова или слънчогледова, ще се гордеете с делата. А сега сме на едно място, на което се гордеят с халвата си. Намираме се в село Добревци, където се произвежда прочутата яблънска халва. Как точно, ще разберем сега. Здравей, Аню! Здрасти! От колко време работиш в този сладък бизнес, да го наречем? 12 години. Какво произвеждате вие, освен халва? Много видове халва, лукум, вафли. Производството ни е много разширено. Кажи ми, какви видове халва има? Значи сусамена, таханна, фруктова, заговезна. Всичките са подходящи по време на пости да се хапват, нали? Да, особено заговезната халва, която е за заговезни. Тя само тогава ли се произвежда? Да, само тогава се произвежда, защото е за заговезни, нали? Тогава е подходяща за постите. Издай ми тайната на хубавата халва. Как се прави? От захар! Само? В повечето случаи само от захар. Значи тахан халвата е от захар и от тахан. Разкажи ми по-подробно какво представлява процеса от начало до край. Ми го разкажи. Значи захарта се изпича на определени градуси. Да. И след като се изпече, тя се смесва, ние му казваме бяла маса. Тази бяла маса се смесва с тахан. В тези големи казани, които виждаме. Да, тези големи казани. Там се смесва и след едно така продължително изстиване и объркване, тя получава се една хомогенна смес, при която тази смес е готова за разфасоване вече. Тя се втвърдява, изстива, нали? И след процес на изстиване тя се опакова. Какво количество халва може да се произведе за един ден, например? Тон и половина. Тон и половина? Да. Колко човека правите тон и половина халва на ден? Нашата смяна е от 5 човека и 2 са казанджиите, майстори казанджиите, ставаме 7. Чувала съм, че сусамовата халва е по-полезна от останалите, така ли е? Да, полезна е, защото в нея има сусамов тахан. Ние произвеждаме дори само сусамов тахан, който е полезен за стомашно-чревния тракт. Ти самата хапваш ли си от тези неща или вече толкова ти е омръзнало да се заобиколено с тях? Вече ми е омръзнало, да. Толкова много години хапваме, дегустираме всяко едно нещо, което правиме. По-сладък ли става живота, заобиколен с тези изкушения около теб? Да, ако не е бил сладък, да не сме оцеляли толкова години. Уважаеми зрители, ако си имате халва у дома, хапнете си и си подсладете живота и вие. Ако нямате, просто се усмихнете. Така ще посладите живота на хората около вас.